Здравейте, приятели! Казвам се Росица Минева и съм представител на фирма Iris Day, която е производител и търговец на рози корени. Искам да ви покажа как се извършва пролетната резидба на розите във вашата градина, тъй като това е един от най-често задаваните въпроси към мен и към служителите ми, но тъй като на думи и на теория звучи малко трудно и объркващо, решихме да заснемем това клипче, за да ви покажем на едно истинско растение как се прави това. Само с няколко думи искам да обясня, че основните 5 групи рози, които се отглеждат в България и към които нашите клиенти имат предпочитание, това са катерливи рози, които виждате зад мен и които все още не са изрязани, чаяно-хибридни, които са в тази градинка, тук до мен, миниатюрни, флорибунда и храстовидни, които в момента нямаме възможност да ви покажем тук на място. Тъй като чаяно-хибридната група е най-популярната, ще ви покажем на този вид рози как се извършва резидбата. Като правило, често можете да чуете или да прочетете, че рязането се извършва над втора или трета пъпка. Тъй като тук вече пъпките са започнали развитието си, виждате едни червени, като бутончета по дължина на стеблото, които винаги се движат противоположно от двете страни на стеблото и които по време на вегетация има пъпки над тях. Така че избираме това стебло, този летораст. Това е сухо и го изрязваме също. Тук броим първа, втора, трета пъпка и изрязваме под наклон 45 градуса на половин сантиметър над пъпката. Надявам се, че се видя добре точно какво направих. Тук ще го повторя на още едно стебло, където ясно се виждат пъпките. Първо ще премахна. Това е тъничко, криво, сухо, така че може да се отреже додолу. Тук имаме едно по-стабилно стебло. Вижда се една пъпка и следващата вече в тази част, която е изсъхнала. Така че режем над тази пъпка, като ниската част на разреза остава на обратната страна на пъпката. Това е разстоянието от 5 мм или половин сантиметър. Наклона е обратен на 45 градуса. Ако не можете да видите добре пъпките и да ги преброите, това не е беда. Можете просто да изрежете стеблото на 5, 6, 7 до 10 см от надземната част на растението. Тъй като през зимата е имало ниски температури, това е климата в североизточна България и в повечето планински райони растенията от рози, ако се оставят за пролетна резидба, имат този вид, който в момента виждате в това растение. Има и по-топли райони в България, където със сигурност доста голяма част от стеблата не са поразени от ниските зимни температури. Тогава може да използвате средна или висока резидба, което означава за средната горе-долу наполовина от стеблата се режат, като също се изчистват сухи, тънки, криви стебла. Не се оставят в никой случай всичките, които са се развивали през лятото и са цъфтяли. И високата резидба представлява 1/3 от горната част, се реже и 2/3 от стеблата остават. Но това е само при положение, че растението е живо, в смисъл стеблата не са изсъхнали през зимата, не са измръзнали от ниските температури. В нашия случай продължаваме с така наречената ниска или оздравителна резидба. Тя се ползва също за оздравяване на растението, когато то е на много години
и вече не дава такъв обилен цъфтеж или е имало някакви заболявания по време на вегетация през сезона, за което може да говорим допълнително друг път. Сега просто ще доизрежа това растение, за да ви покажа. Нещо доста важно, което пропуснах да кажа, че момента на рязане не е фиксиран точно на пролетното рязане, но това става горе-долу между средата на февруари и средата на март, като съобразяваме с атмосферните условия да бъдат 10-15 градуса в продължение на 5-6 дни до седмица. И то само при положение, че не се очакват нови застудявания, което често се случва през март при нас. Когато имаме по-дебели и стари литорасти, е хубаво да използваме същата лозарска ножица, но с по-големи рамена. Ако нямате такава, можете да го направите и с обикновена, но ще ви бъде малко по-трудно. Тук имаме развита пъпка, режем над нея. Сухата част я премахваме, за да не загрозява растението. Всички сухи литорасти е хубаво да ги режем отдолу. Не бива да се притеснявате, когато не можете да откриете точно втората или третата пъпка. Ако не спазите наклона, също не е фатално. Колкото и ниско да отрежете розата, вие няма да я унищожите, тъй като в майката пъпка, присадната пъпка, която всъщност е донесла сорта на растението, има 48 спящи пъпки, които се събуждат през целия живот на растението. Така че ще се появят нови литорасти. На вас ще ви се струва, че това става от земята, тъй като тази пъпка е останала вече в земята. И колкото и ниско да режете, не е фатално за живота на растението. От това бутонче, което е зачервено и представлява пъпката, до момента на цъфтежа на цвета пъпка, който очаквате да краси вашата градина, горе-долу изминават около 40 дни от този момент на рязане. Докато цъфне растението. Тези са тънки и криви. Изрязваме ги додолу. И остана това стебло, което дори и аз не виждам точно къде са пъпките и как да ги броя. Така че срязвам до живата част. Тук нагоре се вижда, че е сухо. И сме готови с изрязването. Другите групи рози се режат по малко по-различен начин, което ще очаквате да ви покажем.